Знам, че подготвяш нови и много интересни неща. Разкажи ни малко повече за тях. Ами, принципно обичам да експериментирам и реших да направя нещо, което до сега не съм чувал да е пускано. Реших да направя цял албум само с народни мотиви върху битовете и в момента работя върху това. Тая вечер ще представя някои от нещата, които са в албума. Принципно до сега не съм пускал нищо и ще изненада. Реших, че много добре се впише на Nature All, защото сме, нали, тук в гората и с тези гайди и работи по битовите ще стане много готино тази вечер. Е така. Как ти дойде идеята за такъв проект? Ами аз тази идея съм имал от много време, но принципно на времето, когато под нулевия издаде първия си албум, направи клип на центъра на България, парчето, и то беше с гайда, DJ Skills Kurt 60. Беше много яко парче и си викам, гати, това трябва да стане цял албум. И така, бях си го запазил и се запознах последствие преди година с едно момче, един продуцент от Стара Загора, Пес, който прави страхотни битове. За мен той е един от най-добрите, които прави битове в момента, и си говорихме с него, защото аз ми прати няколко бита с гайди. Аз викам, братле, аз много време имам идея да правя цял албум с гайди. Той вика, аз също просто си търсих MC отгоре. Аз викам, ми брато, хващаме. И така, Минко и Пес пускат албума Folkcore. Така ще се казва. А какво се случва с Sunrise Project? Нещо правите ли заедно? Ами, принципно събираме се, правиме общи тракове. Аз лично живея в чужбина и когато ми пратят някое демо и кажат, влез тук, ще стане яко, правя си нещата, записвам, пращам вокали, смесват се, пускам MP3-ки. Аз лично постоянно работя, правя неща, пускам си микстейп за даунлоуд, за фри даунлоуд, защото постоянно изкачат рими, работи. Винаги съм в задния джоб с няколко листа, имам си и химикал. Не мога да спра да пиша. Просто винаги ми изкачат някакви неща, идеи, работи и така. Правим си нещата, пускаме, заболяваме хората и това е. Когато падне някоя кинта, всички са щастливи. Ядене, пиене. Рапа храни. Питате колеги на вокал, ми пари, кажи им, че имаме воле. Срещу злобни коментари. Палим ги с това, ще се приготвен на балом. Чърпим ги, сърце, повтори ми е цикал. Правим ги да трябва, всяка са върху пружини. Правим ги пъркини, помнят с години. Правилната песен пусна, стига се усъзна. Осъзнай се най-накрая, кой колоните изкърпва.